Здравейте всички! Аз се казвам Ванина и както знаете, влизам на място на един от нашите лектори, които не получи виза. Затова така малко в последния момент и това обяснява и тениската ми на организатор слаж волонтир. Днес ще ви говоря за маркетинг. Защо ще ви говоря за маркетинг? Защото аз само това разбирам. Не съм програмист, не съм девелопър. Разбирам от маркетинг, от кликове, от проследяване на конверсии, на продажби и такива неща. В момента съм Chief Marketing Officer на Alex Network, което е рекламна мрежа, т.е. правя реклама на рекламата, много мета. И съм много голям фен на WordPress от много години. От личния си блог хоствам в WordPress примерно от 13-14 години. След това съм го използвала в работата си за какви ли е маркетинг проекти, защото аз съм много голям фен на това човек да има много умения, да се развива в различни области и да знае всичко за това, което работи. Така че, бидейки толкова любопитна за самия маркетинг, ми се налагало и съм имала възможност да използвам WordPress за какви ли не проекти. Затова днес излизам пред вас с тезата, че това е супер ценен инструмент за всеки един маркетолог и трябва да го има в арсенала си. И съм подбрала, причините са страшно много, безкрайно много причини имам лично аз да го правя, но съм подбрала 8, за да не ви отекча до смърт. Ако някой умре в залата от смърт, не от скука, ако някой умре от смърт, това е вреда на нещата, ако умре от скука, не носи отговорност. Така. Първата причина е, че WordPress е супер лесна платформа. Това шимпанзе на снимката съм всъщност аз, когато седна да правя технически неща. Сигурно ме видяхте колко време се опитвах да върша този компютър с този екран, през този проектор. Не е ядрена физика, не изпращам ракета в космоса от не време. Много са ми трудни понякога някакви такива неща, които е технически. WordPress е толкова юзер-френдли, толкова лесна платформа за употреба, че аз я се тъпвам сама без абсолютно никакъв проблем. Гледам ли 1000 YouTube туториала в процеса? Разбира се. Има ли 1000 YouTube туториала? Да. Затова това е най-голямата красота. Т.е. в момента, в който ти си един маркетинг специалист и се налага да пуснеш нова лендинг страница или нов блог или каквото и да е свързано с работата, стигаш неминуемо до екипа от програмисти. На екипа от програмисти има само до теб в този момент. Те много ни обичат маркетолозите. В нашия екип има един човек, който казва: това, за да знаеш дали го обясняваш ясно, първо го обясни на маркетинга. Ако те го разбера, значи сме окей. Обичаме се. Но така е, ако вие се занимавате с маркетинг или ако вие сте програмист в фирма, която има маркетинг специалисти, знаете каква е ситуацията. Това е любов омраза. И в момента, в който ти седиш и точно като едно шимпанзе се почесваш и казваш, са този крайен срок ще ви изтърва, няма да можем да пуснем лендинга на време, какво да правим, защото програмистите имат 1000 други неща за правене и ти си най-низкия приоритет. И ти си казваш, ми ще го направя сам. Аз мога. Особено аз ти казвам, аз съм независима, успяла жена и ще го направя това нещо. И го правя с WordPress, обикновено. Така че това е първата из мен фундаментална причина маркетинг хората да ползват WordPress. Оттам нататък имаме толкова много теми и разширения. Някои от тях са платени, други са безплатни. Тук риска е да не прекараш 7 дни в това да си избираш тема, защото има толкова много възможни. Но това е платформа, за която хората правят неща. Те правят плъгини, правят различни интеграции. Това е чудесно, точно защото мен от програмистите, от екипа на програмисти са ме отсвирили и аз сега този лендинг го правя сама и ми трябва плъгин, за да си сложа аналитиките и да си измеря посещенията и да видя какво е правил на тази страница. И съм си използвала сама темата, която съм си кастомайзнала и съм си настроила цветовете на фирмените цветове, съм си сложила логото и на края на деня се чувствам безсмъртна. Така че това е следващата моя голяма причина да използвам WordPress. Оттам нататък, точно заради това, че има толкова много теми и разширения, супер гъвкава платформа. Не знам какво не можеш да правиш с WordPress. Факт, някои неща изискват допълнителна разработка.
Някои неща изискват допълнително внимание. Някои неща изискват да платиш за нещо, за да купиш, примерно, платена тема или платен плъгин или конкретна функционалност, но е там. Тоест, ако ти решиш да го правиш това нещо и понеже така и така си се хванал на порог и го правиш там, програмистите ги няма, край, забравихме за тях. Ти можеш да го направиш сам. И платформата е достатъчно гъвкава, за да ти даде абсолютно всичко, което ти да използваш като маркетолог. Истината е, че досега в моята работа не съм се сблъсквала с нещо, което да не мога да направя с WordPress. Дали това е въпрос на гъвкавост на платформата или просто аз правя много малко неща в работата си, историята ще покаже, но за мен това е един супер флексибъл инструмент. Оттам нататък блогове и маркетинг за съдържание. Това защото съм го сложила на сайт, на слайд. Защото това е моето форте. Аз започнах моята кариера като копирайтер и като контент маркетър. И това е нещото, което аз правя най-добре и което най-много обичам да правя. Ей, това е жестока платформа за тези неща. Има ли по-добри платформи? Може би. Аз съм фен и на Medium, освен на WordPress. В същото време съм ползвала други платформи като Squarespace, като Wix. Не са идеални, платформата на Google. Така че, общо взето, това е инструмента, който аз избирам. И като казвам за блогове и за маркетинг чрез съдържание, аз то говоря не само дори за фирми и за продукти, говоря за това да маркетираш себе си като човек, да си направиш един личен блог и да излезеш онлайн и да кажеш Google, това съм аз, индексира името в блога. Той е на WordPress. Отново просто се връщам на това, че е популярен. И заради това, че е популярен и че WordPress се използва 30% от всички сайтове в целия свят, това кара други големи компании, които искат да си продават техните услуги на WordPress потребителите, да го правят лесно. Те казват, да кажем Google Analytics, казват ми, окей, нали ние ще направим така, че вие да можете с един плъгин или там с три клика да си интегрирате анализите на сайта и да може да следите какво се случва с него през нашата Google-ска услуга. Не е нужно, нали, това не дейте да ползвате на WordPress услуга. И така, т.е. има безкрайно много решения на други софтуерни компании, които са интегрирани, които позволяват на нашия зарязан от програмистите маркетолог да си свърши работата, да вземе заплата и да не го уволнят, може би в края на месец. Почти безплатно. Защо казвам почти? Защото ако се напрегнеш, може да бъде напълно безплатен. Тоест, ако нали, зависи, тук вече е въпрос на частен случай. Зависи каква е вашата нужда, какво точно трябва да постигнете като крайна цел, какво ви трябва като инструмент. Има неща, които трябва да се платят, за да се направят. Има неща, които трябва да се купят готови, за да се използват. Но като цяло е почти безплатен. Нещо, без което трудно се минава като разход за WordPress е хостинга. Това трябва, нали, ако си нямате, ако ви сте хостинг провайдър, да речем, и това ви е бизнеса, предполагам, че дори това ви е безплатно. Така че почти безплатен. И това е прекрасно. Защо? Защото най-големият кошмар в живота на маркетолога е бюджета. Мисля, всички работим с някакви бюджети, дали са малки, дали са по-комфортни, понякога правим маркетинг с нулев бюджет и всяко нещо, което бърка в този бюджет, нас ни изправя на ногти и ни вкарва в стресови ситуации. Затова е хубаво да имаме в арсенала си нещо, което знаем, че трябва ни, не ни трябва, то там е почти безплатно. Общността, вие, хората, които седят зад WordPress, това е следващата ми много-много голяма причина да използвам. Значи, освен хората, които правят самия WordPress, освен хората, които помагат на новите потребители, освен хората, които са в форумите, на темите, на плъгините и така нататък, имам безкрайно много хора, които просто могат да ти дадат, ако щеш, и морален съпорт. Морална подкрепа или бърз съвет. Абе, знаеш ли аз пък за какво го използвах? Ето виж това дали няма да ти свърши работа. Случвало ми се не веднъж, срам не срам, признавам си, не веднъж ми се е случвало да чупя WordPress сайтове, ама да ги щупах както си трябва. Така, и знам, че във всеки един момент има зад мен едно комьюнити, една общност, с която аз мога да се свържа и да кажа, хора, маймуна, покажете и какво да направи. Помогнете ми. Ей, Бог, до сега не ми се е случвало някой да каже
Поправи се. Не, винаги има някой, който скача и казва, аз знам как се решава този проблем. WordPress Community-то е едно от най-страхотните комьюнити-та, с които аз съм имала работа и с които съм се срещала. В моята ежедневна работа аз работя с много комьюнити-та в различни области и някакси имам база за сравнение. WordPress хората са прекрасни хора и аз ги обичам толкова много, че не мога да опиша колко много ги обичам. Оттам нататък отворен код. Това е... Някои хора не са супер фенове на отворения код, виждат недостатъци в него. Лично аз харесвам софтуер с отворен код. Защо? Защото отново е много, много лесно ти позволява да започнеш от нулата и да стигнеш някъде с ограничени ресурси. Първо. Второ, заради това, че толкова много различни хора имат възможност да работят по един софтуер с отворен код, броя на тези различни гледни точки прави софтуера, по мое мнение, генерално по-добър. Случва ли се да се стигне до там да се разхвърля толкова много един софтуер като функционалност, че да стане почти неизползваем? Случва се. Всички в open source-вата са, вероятно, са имали по един такъв пример пред себе си. Но като цяло аз харесвам това, че open source проектите са гъвкави, те са бързи, те са леки. И дават възможност на хората да наистина от 0 до 100 за 30 секунди. Примерно. Това е, разбира се, огромно преувеличение. Тук съм направила един слайд, който мислех, че хората ще разсейва, ще цъкат телефоните, това да го пощим. Обаче вие всички ме гледате в момента. Това говори, аз съм просто възхитена, нали ви казах, обичам. Така че, минаваме нататък. Друг голям въпрос, който е много важен, когато започнете да използвате WordPress като маркетинг инструмент. Дали това може да бъде основният инструмент? Тоест, дали ако аз съм фирма, която продава продукти и услуги, това може да е, да кажем, единствения ми, основния ми сайт, или да го използвам като съпътстващ инструмент само за маркетинг? Моето лично мнение е конихам втората опция. Аз предпочитам да използвам WordPress като съпътстващ инструмент. Защо? Защото най-малкото не ми се кара отново с моите любими програмисти. По отношение на сигурност, има различни консърни. Има проекти, които просто не позволяват. Зависи отново какъв е. Ако вие предоставяте, да речем, услуга и трябва само да я представите, т.е. трябва един прост малък представителен сайт, WordPress е супер за това нещо. Обаче в момента, в който вече почнете да администрирате някакви гигантски бази данни, да правите много сложни неща през сайта си, не съм убедена дали това е най-доброто решение. Понякога може да се окаже, че е по-лесно да имате отделен сайт за това нещо. Защо? Защото WordPress много често трябва да се актуализира, трябва му внимание от тази гледна точка, т.е. изисква един много сериозен ресурс за поддръжка. В момента, в който аз използвам един кой си плъгин и то е основен за моята дейност и този плъгин вече не е компатибъл с новата версия на WordPress, която, примерно, се апдейтнала автоматично, какво правим? Имаме проблем. Ето затова аз го препоръчвам, но пак казвам, това го препоръчвам от позицията на маркетинг човек и на PR човек и на човек, който трябва да се занимава с кризисните ситуации, когато нещо се щупи, а не като програмист. В крайна сметка, вероятно, някой програмист или софтуерен инженер би дал добро мнение, но би било хубава дискусия. Така че, да, моето мнение е, че да използваме WordPress като единствен инструмент за нашия бизнес е възможно, може би не е най-добрата идея обаче. Недостатъците на WordPress. За тях не съм направила отделни слайдове, защото аз не искам да говоря с тях. За тях говорят моите колеги, които изтъкват неща като сигурност. Имат притеснение относно сигурността на WordPress. Техническият ни директор се притеснява за това дали не трябва да изграждаме някакви много сложни инфраструктури, за да хостваме всичко, което трябва да хостваме на WordPress. Притесняват се от това, че с WordPress работя аз. И както казах, го чупя понякога. И се налага да се опаля на някой, който да ми го оправи. Скоро имах такъв подобен случай в работата си в офиса, някакви линкове, които сме ги редиректнали от HTTP на HTTPS. Аз не разбрах какво се случва, блога изчезна. И това и го гледах, каза, блога няма, ти баща, ти майка. Колегата го прави. Anyway.
Въпросът е, че има, има притеснения относно използването на WordPress. Сигурна съм, че има притеснения относно използването на всяка една платформа и на всеки един, на всяко едно софтуерно решение. В конкретния случай, лично за мен като специалист, предимствата на WordPress са много повече от, от недостатъци. И точно за това аз избирам да, да го използвам и точно за това избирам да, да ви говоря подробно за предимствата, а не за недостатъци. Няколко примера от моята работа. За съжаление, нямам слайдове, на които да ви покажа цифри, статистики. Аз самата много обичам такъв тип информация, но заради конфиденциалност с мои настоящи и бивши работодатели няма как да ви дам конкретните, конкретните цифри. Но ще ви дам два примера, в които WordPress ми е помогнал много на маркетинг работата. Първият пример от компания, предлагаща финансови услуги. Най-големият проблем на маркетинг отдела там беше ужасното съкращение CPA, Cost per Acquisition. С други думи, колко пари даваме ние, за да привлечем един нов клиент. В конкретния случай ставаше въпрос за компания, която оперираше в изключително компетитив пазар, с страшно много конкуренти, в чужбина. И този CPA, т.е. парите, които ние наливахме, за да дойде при нас един нов клиент, който я нали пари, а не, цифрата беше скандална. И затова беше нещо, което всекидневно ми причиняваше лотикария, инфаркт на миокарда, а на шефовете ми не искам въобще да знам какво е било. Когато отидох в тази фирма, те нямаха блок. И аз им казах, добре, това е нещо, което ние можем да направим. Хайде да го направим. Ама какво, ама защо? Аз казах, дайте ми хостинг и домейн. Това е всичко, което искам от вас. Аз ще направя всичко останало на WordPress, ще го щупя, пак ще го правя и така. Довериха ми се и го направих на блога. Наехме си специално човек, който да започне да налива качествено съдържание в този блог. То е съдържание, от което от нашите клиенти и потенциални клиенти наистина да имат полза и наистина да те да се записват за нюзлетъра, да следят блога, да се връщат на него. И в рамките на 6 месеца ние видяхме, че този блог носи толкова много трафик към сайта, и този трафик се превръща в нови клиенти, което ни спестяваше, за съжаление, наистина не мога да кажа точно, много искам отвътре да, да ви кажа точната цифра. Нямам право да ви я кажа, но десетки хиляди евро. В рамките на 6 месеца започнахме ние да пестим от други канали заради това, че използваме блог. Може ли този блог да е на друга платформа? Да, разбира се. Прекрасно съвпадение, че на WordPress мога да говоря днес за това. Другия пример, който искам да ви споделя, е пример на отново фирмен блог за платформа за видеосъдържание, за видеостриминг. Там блогът се хостваше на Squarespace. Squarespace е друга CMS платформа, Content Management платформа, която аз бих обобщила с хубавата българска дума дървен. Какво значи дървен? Ми значи, че не е достатъчно гъвкава, не ми дава достатъчно свобода да мърдам неща и да ги пренареждам във всякакъв смисъл и впряк и в преносен, така че този блог да работи за мен. Те ти дават един почти, как да кажа, статичен сайт, в който ти можеш да промениш 5, 8, 10 неща, но в крайна сметка не можеш да добавиш нещата, които наистина на тебе ти трябват, или ако искаш да ги добавиш, трябва да минеш по-висок план и да плащаш повече и така нататък. В един момент се преборих и казах, местим на WordPress. Колегите се съгласиха. Хъгата, мъгата, не бяха много щастливи, пак казвам, програмисти, security и така нататък, но преместихме блог. Заради това, че ние го преместихме този блог и той ни даде вече един много по-добър достъп до инструменти за анализ, ние започнахме много по-ефективно да анализираме настроенията и нагласите на потребителите на този блог. Тези настроения и нагласи на нас ни помогнаха от една страна да модифицираме самото съдържание, което им предлагаме, от друга страна да подобрим нашия продукт. Колко ни струваше цялото това нещо? Ами часовете прекарани в анализ на данни и хостинг. Общо взето това е. Не сме давали допълнителни пари за някакви, кой знае какви решения. Тоест с някакво човеко време, което сме вложили в него и с малко внимание от наша страна, ние успяхме да превърнем нашия блог в инструмент за анализ, което звучи малко абсурдно, може би,
но е истина. И работеше изключително добре за нас. Така че да, това са моите два примера. Други примери имам по-малко и много. В Галаксия, ако искате, аз ще бъда тук и днес, и утре на Contributor Day. Намерете ме след презентацията, задавайте въпроси. И така, не знам дали имаме време за въпроси. Имаме. Ако някой иска да попита нещо сега, това е вашия шанс. След това започвам да взимам по 250 лева на час за консултация. Как седят нещата през SEO оптимизацията? Значи, SEO оптимизацията е въпроса... Второ въпрос е как седят нещата с Google оптимизацията при WordPress? Значи, самия WordPress си идва с много вградени инструменти за оптимизация. Аз използвам любимия ми плагин за SEO е Yoast SEO, но Google е много, как да кажа, много благоразположен към WordPress. Тоест, кролват си го когато и както трябва, следят си сайт маповете и сайт индексите и е много по-лесен, докато един блог в Medium, например, се индексира много по-сложно и много по-бавно и с много повече входящи линкове, да речем, от един WordPress. При WordPress стават много по-бързо и много по-лесно нещата. Тоест, от гледна точка на оптимизация няма никакво значение дали оптимизираш един блог, който си е на твой къстъм сайт или използваш WordPress, да не кажа, че може би WordPress е по-добрия вариант. Тук отново, нали, правя заявката, че аз не съм някакво SEO гуру. Ако искате да ви изкарам сайта на първа страница, не съм аз човека. Ако искате да ви щупя сайта, шегувам се, разбира се. Но да, смисъл SEO се прави лесно, с т.е. оптимизация за търсачки се прави лесно с WordPress. Да продължим темата за разширения и интеграции. Кои са ти любимите разширения, така че като пуснеш един сайт за някакъв, примерно, малък до среден клиент, да знаеш откъде идват хората на него, какво правят вътре и да можеш да правиш добър анализ? Google Analytics, безспорно. Мисля, толкова е лесно да вържеш Google Analytics и WordPress, а пък Google Analytics са един такъв, те са, как да кажа, Excel-а на уеба. Тоест, те имат вътре в себе си толкова много функции, толкова много начини за анализ на данните и толкова много данни, които въобще можеш да анализираш през тях. Не всеки е запознат и е толкова дълбоко в нещата. Аз самата не съм, но съм късметлика да работя с дейта анализатор, който е гуру на, смея да я нарека, гуру на Google Analytics. Тази матка сяда и разнищва всяко парче информация, което ѝ е необходимо за нула време. Google Analytics и WordPress блога вързахме за 4 клика, да речем. Чудесно, имаме време, някой друг? Окей. Може и без микрофон. Какви критерии избирате тема в WordPress? Какви са основните критерии, които гледате? Така, с риск да прозвучи много повърхностно, един от основните ми критерии е тази ми харесва, тази не. Пак казвам, нали? Тоест, за мен е много важно чисто естетически дали ми допада една тема и дали влиза в нашите brand guidelines. Следващите критерии, които гледам, е доколко може да бъде персонализирана тази тема, доколко може да бъде променена, защото отново казвам, аз работя с brand guidelines, с фирмени цветове, лога, изисквания, които не мога да нарушавам и не искам да нарушавам. И за мен е много важно доколко и докъде мога да стигна в персонализацията на една такава тема. Оттам нататък вече зависят нещата от конкретния проект. Например, за един от проектите ни ми беше много важно да избера тема, която има странична колона, в която да сложа изображения, банери и така нататък, които вече да насочват трафик от един сайт към друг сайт. Тоест има и такива някакви неща, които са специфики на конкретния проект и от тях зависи това дали ще
избера тази тема или другата тема. Нещата, от които се водя като цяло, са темата да бъде от легитимен девелопър, т.е. да има хубави ревюта, да има хубав сапорт, ако нещо се обърка, защото, за съжаление, е пълно с теми, които не предлагат тези неща. И когато избереш нещо такова за твоя проект, в един момент можеш да се окажеш доста неприятно изненадан в ситуация, в която няма кой да ти помогне и няма кой да ти асистира. Това са в общи линии смисъл. Основните ми критерии са дали е legit девелопъра, дали има support за тази тема. Друго, което гледам, и това е всъщност един, може би, overlook проблем, така не му обръщаме достатъчно внимание в България, но фиша лифтове поддържат темата. Защото в момента, в който почнеш да пускаш съдържание на български или на кирилица въобще, или на всяка друга азбука извън латинската, понякога нещата могат да станат толкова комични, че да, мисъл, знам, че звучи абсурдно, пак казвам, но това са такива някакви неща, които, за съжаление, собствено ги научаваш. Имах приятели, които се шегуваха, че трябва да организираме движение дизайнери срещу кирилицата, например. Точно заради шрифтовете. Иска. Припомните вече, баби Мая, са навлезнали различни видове, шрифтове, кирилизирани. Нека да си дам микрофон, Той каза, че предполага, че много шрифтове са вече кирилизирани. Бих искала да се съглася, но не мога. За съжаление, за да направя този слайд и той да изглежда прилично и да имам свободата в този мизерен PowerPoint да мога да сложа неща и на кирилица, и на латиница, и пак казвам, те да не ви избудат очите, ми се наложи да ровя едно половин час, за да намеря шрифт, който хем ми пасва, нали, на начина, по който искам да изглежда презентацията, хем го има и кирилизиран. Много малко шрифтове има и кирилизиран. А при сайтовете е още по-сложно, защото там трябва да се използва Google, да. Най-често Google Fonts, и там има примерно един или два шрифта, които са хем четливи, хем красиви, хем горе-долу да се пасват. Така че абсолютно, да. Буквално са 2-3 шрифта максимум. Така че, да, това е такива критерии се взимат по внимание. Ако имаш предвид конкретен проект и се чудиш за него, с удоволствие ще го обсъдим, мога да дам евентуално съвети, ако мога. И така. Други въпроси? Така или иначе, ако се сетите за нещо по-късно, аз ще бъда тук, ще бъда тук утре на Contributor Day, може да ме намерите в Twitter или да ми пратите имейл, ще се радвам да ви отговоря и много-много ви благодаря за вниманието и за прекрасните въпроси. И ние също ти благодаря.